и час с моите. Кога влезе да загрява? Сега преди 5 минути. Добре, няма да излизаш просто докато да почнем да пасуне. Загряваш. Кой загрява? Еди, ти загрява ли? Сигурен ли си? Влез с... Еди, може да влезеш с това, с Габи и с Станкосич. Алекс, ти загрявахте ли? Какво чакаш? Станкосич, ти пак стоиш. Ти седиш. Ти що седиш? Какво тренираш? Ганкино. Какво? И тях или те тебе?